Последно мероприятие на STEM изследователи. Габриели, чакай среда. Кой ще каже какво запояваме? Ключове. Иляне, дай по-силно. От кой е подарък? От германците, с които участвахме на какво? Европейския ден на ученическите радиоклубове. Girl Power. Чакай да видим. Ама момичетата са по-сериозни от вас и напредват бързо. Ей тук при Дениславка. Вземи до Денислава е. Задържаш, Бори. Така да стане топла спойка, точно така. Това не сте го вкарали, бе. Любчо, можем ли да видим портфолиото ти? Добре, после ще го проверим. Нещо няма интересно. STEM, мрежата е STEM. Виж на STEM мрежата. Сега ще рестартирам рутера. Виж на коя мрежа си. Поялника не го мотайте напред-назад. Като се сменяте, Габриеле, като се сменяте, поялника нека да е в държача. В държача да е. Един сертификат. Мери, ще дигнеш ли сертификата е паднал долу? Габриеле, просто го хвани. Просто го хвани, няма да те опари. На 2-3 см няма да те опари. Аз като гледам ще чак до година. Господине, готови сме! Габриеле, дръж си го ти, защото така Мартин го е страх, тебе те е страх, дръж го. Готови сме. С чипа, с държача. Така, минаваме на следващата фаза, гледаме на дъската кой пасивен елемент да запоим. Така, Поли. Следващата фаза е да премерим съпротивлението. То не, че са много, то е само едно, но поне да сме сигурни дали е 100 Ома. На кой обхват си? 200К. Малко е. Давай на по-малък обхват. Даже ако искаш на 2000 го дай. На 2000 Ома направо. Да, нищо. Пробвай. Какво показва? Още е малко. Добре. То вече се пролеча. Така. 100 не е. Да, точно 100, даже 99, 100 Ома. Да. Момчетата, проверихте ли съпротивлението? Добре, давайте първо мушнете го на мястото му. Хубаво вижте мястото. Боре е така, дай така, за да мога да снимам. В коя дупка? Най-вероятно в етап. Няма невероятно. Къде е R? Къде пише R? Да, точно това е, да. Едното в едната, другия край в другата. Защото са едно до 2. Да. Сега ще го проверя. По средата не. Съпротивлението, виж. Проверете го първо. Ние тук проверихме, че е 100 Ома. Вие не сте го проверили още. Проверили го, Гало? Давай. Не виждам нищо. Дай да го направя. Не, Поли. Сега не е наред. Нека тя. Те другите само ще ни помагат с частите. Так, пробуй. Та. Ти. Ти. Та. Ти. Та. Та. Браво.
Добре, дай да видим платката, какво е станало. Ето го, морзовия ключ, подарък от германците. Да, ето го. Заглобен, направен. Получи се.